vas a estar un 2 en Guayaquil. Cuidando mi herida, ¿ah? ¿Cuál me chive? Pues se recibió. Ну, звезди. Ты дремница просто, да? Уж не соплаш. А, я бы все. Бишь на правду деда за соголондри несколько. Убегнем трагу гоня. Две. Дива. Дребус. Виж ти год не стана ли бе? Кът порасна ли? И лаве дребчо. Ти е една на манджа. Пилха в туловата. Бури? Бурил. Ти на пат си бури ли ще викаш, бе? Ай, ти си играл с тези неща. Ай да върши работа. Защото ти сте сега дали ще ме блюдат, като съм с чувата.